Здравейте, приятели! Започваме. Давам началото на днешното надсвирване, надпяване и надиграване. Аз съм Весела Кънчева и ви каня да останете заедно с нас в следващите 40 минути. Ако народната музика е в душата ви и на сърцето ви, значи сте попаднали на точното предаване, в точното време и в точния час, защото в следващите минути ще изпитат наслада всички уния, които обичат народните песни и танци. Поставяме началото на днешното предаване, без да губим повече време. Вижте какво сме подготвили за днешната ни среща. Фолклорна група «Пей сърце» към клуб на пенсионера Свети Георги, град Поморие. Това е първият състав, който ще чуем днес. Избраните заглавия «Събрали ми се набрали» и «Манда майка си тихо думаше». След тях ще слушаме песните на фолклорен ансамбъл Капитан Петко Войвода към тракийско дружество Родопи, Асеновград. Очаквайте, видях мома хубава и гайдите свирят. В рубриката «Откритие» за нас ще танцуват студентите от ансамбъла за песни и танци към Държавния университет в Жешов, Полша. В този брой на Балкан Фолк ще отделим време и за един от верните дългогодишни приятели на музикални празници Еврофолк. Групата за изворен фолклор «Вартърка» към Народно читалище Гоце Делчев, 1943-та, село Равда, община Несебър. Ще чуем «Три години моме» и Славе и пее на Трендафила. В края на предаването ще ви припомним и четирите песни от класацията «Песен на месеца». Вече знаете как ще изглежда днешната ни среща. Сега следва да видите и първите изпълнители. Ще слушаме две странджански песни в изпълнение на фолклорна група «Пей сърце» към клуб на пенсионера Свети Георги, град Поморие. Изпълнителите заснехме на арената в Свети Влас по време на петия световен шампионат по фолклор «Уралт Фолк». Pedro!
разнообразието при нас наистина е голямо. След странджанския, сега преминаваме към родопския фолклор. Ще го направим с помощта на фолклорен ансамбъл Капитан Петко Войвода към Тракийско дружество Родопи, Асеновград. Христина Беждремова е ръководител на формацията. Изпълнителите записахме в дните на 19-то издание на Старопланински събор Балкан фолк в Велико Търново. Трябва да подчертая, че ансамбълът е един от първите участници в Балкан фолк, за което заслужава адмирациите и на нашия екип, и на вас, телевизионните зрители. От кога този състав има участие в Старопланинския събор? Струваме се, че вие бяхте ни от първите, които дойдохте тук и подкрепиха идеята Балкан фолк. Да, мисля, че ние сме от самото основаване на събора и с най-голямо удоволствие винаги идваме, вземаме участие и смятаме, че доставяме удоволствие на публиката, на гостите и гражданите на Велико Търново. Няколко думи от историята на този състав. Той е дълголетен. Състава има много дълга история. През годините е преставал да съществува поради причини, независещи от нас, но в последните 20 години състава се развива все във възходяща посока. Имаме много участие и много призови места. Нашите солисти, нашите изпълнители са великолепни изпълнители, които носят фолклора със себе си и го пресъздават на сцената, учат своите деца и внуци, даже някои от тях бяха вече в състава ни. Смятам, че това, което правим, помага за съхраняването на българщината и смятам, че допринасяме със своето изкуство за положителните емоции на публиката.
Днес в предаването премиера ще има един състав, който веднага грабва вниманието със своите изпълнения. Това са представителите, студентите от Държавния университет в Жешов, Полша. Тези млади хора веднага след като завършат учебния процес отиват в залата, където започват да репетират, за да постигнат невероятното майсторство на изпълненията. В България дойдоха, за да участват в 12-то издание на Черноморския събор Еврофолк. От този форум те получиха гран-при. Вижте изпълнения на студентите от Жешов, както и интервю с представители на формацията. Yeah!
да чуем как се радват носителите на Гран при Златен Орфей. Може да видите по реакцията на нашия колектив, ние сме много щастливи и оценяваме това, че спечелихме Гран-при. Тега типу вирожнения на фестивалах са завше дужо инспирация для заспоу, жеби дали працова. Тази голяма награда, това Гран-при е много вдъхновяващо за нашия колектив, за нашата творческа група, за нашата работа. Групата е създадена през 1975 година. Тази година ще имаме годишнина, 40 години от създаването на състава. Нашата група има много богата история. Особеното при нас е, че има постоянна смяна на участниците, защото това е университетска група и включва само млади хора. Тези участници зад нас, тези симпатични хора са студенти от университета в Жешов и са членове на групата за песни и танци Резовия Салтанс. В Резовия Салтанс участват студенти от целия университет, които учат в различни факултети. Те са вдъхновени от артистичната форма на изява. Зеспо е опрацован артистичен. То не е зеспо, който презентува такива неща. Изпълняваме артистична, художествена разработка, вариант на фолклорната музика. Това не е изворен фолклор, а артистична форма за показване на фолклорното изкуство. Так направде то зеспол спеціалізує в польських танцях народових і презентуємо найчастіше регіони Południowo-Wschodniej Polski. Бо Жешов є лежимо. В репертуарі не има главно наші національні танці. Танці от Южна і Западна Польща і от Жешов. Там, откъдето ідваме. Градът се намира на юго-исток. След невероятните изпълнители от Жешов, Польша, сега се връщаме към сцената на петото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, за да гледаме изпълнителите от фолклорна група Вардърка, която пее към Народно читалище Гоце Делчев 1943, село Равда. Приходи и време моме полно как лежа. И ти не
е създаден състава? Съставът е създаден през 2006 година и от тогава сме неразделни. Репертуара ни включва над 30 песни, автентични, от Егейска Македония, откъдето са се заселили нашите деди в Равда. И скоро чествахме 90 годишнина, т.е. на Свети Дух, на 1 юни, чествахме 90 годишнина от заселването. Беше едно грандиозно честване, едно грандиозно мероприятие, където отново се изявихме. Почти няма местен празник общински, където групата да не участва. Колко песни има събрани, записани такива автентични? По какъв начин ги съхранявате? 30 са в репертуара ви, но предполагам, че има още. Над 100. Над 100, да. Събрани са вече в една книга. Не само песните, това е и устен фолклор, приказки, легенди, предания, гатанки, обичаи и така нататък. Всичко е събрано в едно спретнато томче. Полох от Вардарския юг, което издадахме през 2012 година. А защо дедите ви са избрали Равда? А то не е било случайно. Нашите деди са били насилствено изселени от родните си места и са поели насам към България, защото сме българи, чувстваме се българи. Предстои провеждането на 7-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 12 до 22 май 2016 година Велико Търново ще посрещне хиляди участници от изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и групи за народни обичаи от всички етнографски области на България. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. 7-ят български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк и Световната купа по фолклор Велико Търново. Новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2016 година ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, а победителят в шампионата и премия от 1000 лева. Заповядайте! Фолклорът – нежна магия, но и огнена страст. Най-неподправеното изкуство, родено от човешкия гений. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 12-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 26 юни 2016 година в Приморско и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди изпълнители от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се състави. Заповядайте! Приятели, в днешното предаване остана време, в което да ви припомня кои са четирите песни, които участват в класацията ни «Песен на месец март». Гледайте и слушайте внимателно. Малка мома му говори, вземи мене, бата лоча, ще те дара добра дара. Вземи мене, бата лоча, не раза,
сега е ваш ред. Гласувайте за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64 или пък ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет. Балкан Фолк, Кльомба, Еврофолк е адресът ни в мрежата. Довиждане до следващия път по същото време. Yeah.